Свобода или свободия? Баща ми има един израз. Подадох ти пръста ми, а ти ми отхапа ръката. Когато ние си мислим, че даваме свобода на някой, ние сме в егоизъм. Ние не можем да дадем нещо, което човека вече го има. Всеки един човек има свобода. Всеки един човек има свободна воля, но не винаги тя е свободна. Ако този човек е под влиянието на ниски вибрации, на тъмни същества, така наречени демони, метафорично, този човек няма свободна воля, защото неговата воля е практически заробена, така да го кажа. Докато този човек, който е осъзнат, който е като минимум съзнателен, може да се каже, че има свободна воля. А този, който е изцяло осъзнат, пробуден, той дори няма избор пред него, защото винаги всяка една негова реализация е за мега благото. Тоест пред него не стои избор. Той винаги е в единството. Изборът е двойствен. Относно свободията, бих казал, че на Запад обществото, поне до сега, до 2025 година, поклонеше по-скоро към свободията, към разюзданост. Докато на изток, това, което преди беше в нашата страна и страните в Съветския съюз, е по-скоро притискане на тази свобода, т.е. двете крайности. Едното е ограничаване на свобода, другото е свободия. Важно е да бъдем по средата, да разбираме какво е свобода, истинска свобода и да я прилагаме в нашия живот. Успех!